Искате ли да се научите да правите лицеви опори? Останете до края на видеото. Стегнете хубаво корема и дупето. Най-лесно ще изпълните лицеви опори срещу стена. Ако никога не сте правили това упражнение, тествайте тази вариация. Ако към стена е прекалено лесно, преминете към лицеви опори на колене срещу повърхност. Повърхността може да бъде бокс, лежанка или нещо друго удобно, което е във вашия фитнес. Колкото по-висока е повърхността, толкова по-лесно ще ви бъде. Тук може да видите как използвам 3 бокса, с които ми е по-трудно, тъй като е по-ниско. Вече съм на 2 бокса и ми е още по-трудно. Тук съм на 1 бокс и съответно ми е още по-трудно от на 2 бокса. По-трудна вариация е изпълнението на колене. Друга прогресия за хора, които са изпълнявали лицеви опори на колене, са негативните лицеви опори. Стремете се да изпълнявате ексцентричната или негативната фаза възможно най-бавно. Тоест, спускането надолу трябва да го контролирате, след което поставете коленете си на земята и се изправете за ново повторение. Започнете с вариацията, с която можете да направите около 10 повторения и се стремете да прогресирате постепенно. Изпълнявайте я в 3-4 серии по 10 до 20 повторения. Когато достигнете горната граница на този диапазон, най-вероятно ще сте готови да преминете към по-трудна вариация. Ако искате още подобни видеа, ще се радвам да ме подкрепите, като харесате поста. Благодаря и до скоро!